بودي ليه سمعت مامتي؟ ليش ما جدي ليش كشة؟ كوجا. أمي سيجا. سيجور ما يبي وصل نسيتو. شو نسيتو؟ شتو أنا نبادو. شو نسيتو أدنا تاكوغا نكوغا لما أريد أكو فيديش. Что мы поглядим, что учитель тебе создал? Стой мирно, да? Нищо ти няма, наведи си главичката. Ах, боли! Глупости няма, всяка сутрин да се разправяме все за едно и също нещо. Всички деца се мият. Какви са тези глезоти от тебе? Аз като измих зай, той става един такъв ли какъв. Да, но зайо не се мие. Защо не се мие? Защото има неща, които се мият, а други, които не се мият, защото се развалят от водата. И аз се развалям, съвсем се развалям. Я виж какъв си хубав сега. Юли, половин час нищо не си изял. Млякото ти съвсем изтина. Хич не обичам мляко. И най-мразя този каймак. Някога има много каймаци, а някога хич. Лекарите са едни... мош... Мама, какво беше това мош-мош? Как се казваха млекарите? Яш-яш. Бе, Юли, може ли такива работи? Не си малък вече. Мамо, защо тръвайте върват с ножица от ролейчество? Малък си още и не мога да ти обясня. Седни като хората, ще паднеш. Е, хайде, хайде, минете напред, Драре. Къде да мина? Къде? Давай, къде са пръсни? Хората по стъпалата, бе. Моля, не се бъде. Ако искате да не ви бъдат, вземете с такси. Чао. То странва е за гробищата ли е, баби? Да, за гробищата е, баба. Като порасна, ще си купя един трамвай и ще се вози по цял ден. В мой трамвай ще се возят само деца. Един сапун имате само? Ха, папа! Така и сега. Мамо, дай ми часовникът! Алтар, един сироп, така. Всичко, 1,30. Дайте ми дребни, моля ви. Парите са много важна работа. Само не знам как се печелят пари. Ама той татко не знае. Знае чичо Стефан. Ами като знае, защо не каже на татко? Не така, бе. Хайде, върви. А, откъде ги взе? Ми от магазина. Как така от магазина? Ти мене пита ли ме? Знаеш ли, че не трябва да вземаш неща? Без да си платил. Ами аз нямам пари.
Като нямаш пари, няма да пипаш. Хайде сега тръгвай обратно да ги върнем. Какво да ти дам? Прах от мукачката, в черна каза. Нищо няма да ти дам, защото не заслужаваш. Имаш ти играчка, иди да си играеш с тях. Я не реви така грозно. Не, много ме боли стомаха. Къде? Защо ме лъжиш? Това не е стомаха. Не ме боли стомаха, а ми главата. Тогава отивай да си лягаш. Никой, чуваш ли? Никой. Остави ме, ще поводя. Голямото кино не можеш да го спреш като нашия телевизор. Може хич да не ти е интересно, ама ще седиш, че иначе ще ти се карат. Ти си моето бъдеще. Мамо, мамо, мамо. Гледай сега там. Мамо, ну что, собличек? Что-то имя горе, что? Гладен съм като куче. Мирише на вкус. Хайде, идвайте, де. Давай, давай, давай. Чудесна супа. Остави го сам. Голям мъж да го храниш като бебе. Съвсем сме го изтървали. Вчера видях онова момче от четвъртия етаж, дето майка му и баща му са го изтървали. Ходеше си с ръцете в джобовете и съвсем нищо му няма. Ти обичаш ли камамовите? Обичам ги. Ами тежко водолазите? И тях също. А не може ли да има гном тежко водолаз? Може, защо да не може? Ама той трябва да е много силен и да е тига чука на хавана. Хайде, стига приказки. Вече цял час се мутаеш с тази супа. Днес видях една чуча на бобо супер. Ами? Да, с една такава лука брада, с една такава червена шапка, но кобърнеше вещата, отиваше на кино. Май ни послъгваш, а? Не, може да не отива на кино, може да отива на пазар, но го видях. На велосипед? Да. Може, случва се понякога.
Чакай. Нищо няма да буташ още. Не сме готови. Ще вземеш да объркаш нещо. Така. Аз съм готов. Ей сега, и аз свършвам. Тунел и половина става. Внимание, пущам. Внимание! Бързият влак от Париж потегля. Абе, не му е мястото на това магаре тук. Тук е цивилизована държава. Магарите няма. Махай го. Е, виж сега какво си, прасе. Ние ти правим удоволствие, той пък ти... Марш, веднага навън, веднага. Не е хубаво да се обръщаш така. Видях един човек с едно ухо от лап. Едното му ухо беше от ухо, а другото от черен лап. Здрасти. Ти си провел Юли. Време му е. Заповядай. Хайде. Само ЦСКА. Чакай, къде бързаш сега? Той татко понякога се обръща, ама аз нали съм малък, не знам кога можеш да се обръщаш и кога не. Сега. Татко, имам пиш. Какво? Да, имам пиш. Сега ще стискаш. Не мога. Къде беше да ми го кажеш, Одея? Защо не каза? Мини от тук. Хайде. Пас. Добре. Видя ли какво става? Ти какво? Напиша ли се? Е, браво. Сега какво да те прави? Моля ти се, Лили. Дай дрехите. Ама... Какво? Какво става? Тръгваме си. Какво? Обратно, хайде. Не, Лили. Молите се, Мири. Идем сега. Идем.
тихо ще събудиш баща си. Какво става? Имаме си гостени. Много е силен този човек. Не мога иначе да се боря. Сега. Кой кога ще победи? Ами, айде де. Много силен! Много силен! Лягай тук. Днес никой няма да става. А кой ще направи кафе? После. Кафето се отменя. Лягай тук. Чуваш ли? Татко, днес нали е неделя? Неделя е. Нали тогава ще чистим? Ще чистим. Къде е кукна? Ами да извадя прахосмукачка. Чакай. Не ти трябва прахосмукачка. Ела, лягай тук. Той тако много се плаши от прахосмукачка. Иди при баща си, погали го и му кажи да не бъде толкова тъжен, Горкия. Хайде бягай. Значи така. Тебе питам. И аз тебе питам. Аз вече казах. Така ли? Така. И ако искаш да знаеш, не съм учелязо. Ти вземи да си поиграеш с прахосмукачката. Ти ми се играй. Че може ли татко да не се върне? Той винаги се връщаше преди. И кревата му е тука, и пижамата не си е взел, и чехлите стоят под леглото. Ще се върне.
Шумахер. Дядо, ти нещо не живееш при една втома в града? Еми, няма на кого да оставя прасето. Ами, вземи кое него. То не иска. Ти пита ли го? Пита го. Вика, и дума да не става аз. Градско прасе не става. Ами, те, нали градските прасета са много глупави, нали, дядо? Дядо, това лавтвици ли са? А, връбци. Ами, кой живее през зимата в тяхните гнезна? Никой. Ами, старите лястовици? Те, лястовиците, не устаряват. А сега, мис. Айде. Айде, чакай ли. Е, питалтъка! Ела да готвим за обед, ела да ми помагаш. Да, ма питалът не ще да си отиде, какво да му кажа? Тели. Зими една пръчка и му дай да се разбере. Е, ами нямам пръчка. Каза една пръчка и ще дам да се разбереш. Чуеш ли? Хайде отвей да обядаш. Марш, де. Къш. Къш, де. Ще му дам да се разбере на него. Е, ей ти пръчка. Ела. Татко, защо ги правиш тези работи, а? Колко пъти ти казаха? Не мога да издържам повече, бе, те рюли си станал. И си пушил. Дай веднага тука цигарите. Я се майте от главата ми. Не ще ви докторите, не ще ви диетите, не ще ви лекарствата. Ясно ли е? Обичам, когато дядо се ядосва. Нещо го заболява и не му дава да яде луканка, защото била солена. Дядо, ти нали няма скоро да оздравееш? Нали като изпъти докторът ти, след тук ще си лежиш и ще си играем? Да, да. Юко, ти не се плаши, че викнах. Аз скоро ще оздравея и знаеш какво съм си наумил. Ще взема да ти купя едно велосипедче. Хем с колела, истинско. Видях, едно дете караше такова. Искаш ли? Да е. Ей, Юли! Твоя дядо е умрял. Не е умрял. Умрял е, мама ми каза. Ти си една глупачка. Ти си глупак. Мамо, къде е дядо? Дядо ти замина. Мама, ли той пак ще се върна? Извинявай, че ще обързай ако. Извинявай, дато търлите. Ето, това е Кучо. Ама с него вече не ми дава да си играя, защото го постригах. С ножицата козенето му беше много пораснала и аз го постригах. Ооо!
Хензел. И Гретел. Мама, нали това е ваше, това е много старо и като на дядо не ни дава да яда солено. И затова тия деца, като се посъмят, ама много, тогава ваше цветне няма да ги изяде, защото лекарите ще ги се карат. Да ме сгази и тогава ще ме возят с оная бялата кола. Ето свири като вълк. И разни доктори, разни инжекции. Кажа, че отивам на работа и много бързо. Съвсем самичка и нищо не обутох нея. Никой не я поглежда. А може би иска да отиде някъде? Къде си тръгнал, момченце? Ами разходи.
Обаждам се. Много хубава количка имаш. Да, хубава е, хубава. Хайде, довиждане. На мене много ми се искаше да се повозя на тази количка, ама не посмях да му кажа. Тука, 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 тука. Стой, Мирен. Мирен, де? А, така. Айде. Куче, куче, глупаво куче. Това куче ваше ли е? Да, мое. Може ли такива работи? Да ухапе детето. Не го охапало, то не хапе. Глупост ли хапе? Що ме куче значи хапе? Кучетата трябва да се водят по улиците с намордник. Ме така и се изкъпа палника. Хулиганска работа. Започнаха да се разхожда с кучета. Намордник нямате ли? Има. Сложете му на мордика, защото иначе ще си имате неприятности. Ухапа детето, ами ако е бясно. Разбира се, точно така, ако е бясно. Горкото кучета купчаха му устата. Ей, малкия! Я не бъркай във водата. Хайде! Чуваш ли? Махай се. Там ще го оправят. Защо в милицията? Той ще каже всичко. А може и да го подпомогне. Аз съм го научила най-напред улицата и адреса си да казва. Улица 145, номер 4. Браво! Да, научила. Месецът е горе на небето, а татко вика, че на него ходят хора. Чуди се дали не се ядосва, като му стъпват по лицето. Но не си мълча, защото съм малък и като кажа нещо, ми се смеят. За да не стане някое предателство. Тайфун, иде! Къде е? Горе ръцете, жаба шпионска! Предателка! А така.
Видяхте ли каква е предателка? Фашисти такива. Като седят така, всичката им кръв влиза в мозъка и йогите започват много по-бързо да мислят. Абе, то в Индия всичките министри седели на главата си преди да вземат някакво решение. Ох! То за това се иска тренировка, бе. Аз мога много по-дълго. Ага. Тайфун, новият учител. Хайде, че трябва да ходя за хляб. Написа ли си? Още една задача ми остава. Какви са тия криволици, бе, Юли? Кога ще се научиш да пишеш като другите деца? Един час, две задачи не можеш да решиш. Хайде, иди да му купиш яйца. После ще си допишеш. Откъде? Я не се занасяй. Аре, подай топката. Дай сега, бе. Е, няма ли ще твоя? Аз ще играя след това. Аз ще играя. Аз ще играя. Аз ще играя. Аз ще играя. Той Тончо е една сванта, ама нали топката е негова и затова играе. Ще ми кажеш ли най-после какво се е случило? Казвай, де! Ама нищо, бе, мамо, нищо! Слушай! Ами като си вървях по улицата... И какво? Мина пожарната команда и ме изпръска. Какво? Ми да един пожарникар, като взе маркуча и целия ме поля. А парите къде са? Къде са парите? Имаш си пари да ми ги върнеш. Ето. Я да ми се махаш с тия стотинки. На едно събрание избраха Чичо Заре за овчар на кооперативното стадо. Изее се той с овцете. Кооператорите бяха построили един овчарник, дето рядко се среща. Това бе дълга сграда, бяла и чиста, вътре с ясли за овцете, корита за вода и какво ли не. Майсторите не бяха забравили и овчаря. За него бяха построили стаечка за живеене, постлана с дъски, а един голям прозорец от изтух посрещаше всяка сутрин изгряващото слънце. Пренесе се Чичо Заре стаечката, нагласи си едно креваче и щом се умереше добитъка, той се прибираше в жилището си. От овчарника се долавеше как мъркаха овцете, как преживяха. От време на време някой мръхне на нос, проблее и пак всичко отихне. Ама Стоян чу Чичо Заревото момче, мира не даваше на баща си. Щом се мръкне, тога го налети на овчарника и не иска да се връща у дома. Бре, Стоянчо, бре, иди си при майка си у дома, казваше баща му. Тука не е за деца. Има време, още си малък. Мръсна предателка.
Такива са всички момичета. Подла работа. Тази, ако се изтърси отгоре... Те са тренирани, бе. Аз печетох за един велик учен, дето като падна от една стълба, разбрал, че не той пада от стълбата, ами че земята се дига към него. И открил един много опасен закон. Какъв? Ами такъв. Не можеш да разбереш кой пада. Глупости. Ти нещо не си разбрал. Та тези неща не се разбират, ами се изчисляват. Математики разни. Страшен е. Аз имам 30 стотинки. Аз имам 10. А аз нищо. Ами ще кажем, че Юли ми е брат и няма още 7 години. Не се надигай. Едно време и разни деца герои е имало, а сега само искат да имаме шестици и да събираме тенеки. Ма доктор Зорге, не го убиват, нали? Как да не го убиват, бе, то се разбира. Откъде знаеш, може да се е спасил. Ама като си помисля само какви мускули имаше тази Херкулес. Ужас. Те ги правят от пластилин, бе. Я па тоя. Ами да. Пластилин и кинефикация, нали знам? Тайфун! Ама ти си бил голям бъзливец. Утре като ни изпити и тримата, ще видиш. Че той не е разбрал, че сме били на кино. Казахме му, че се връщаме от библиотеката. Ами къде са ви книгите? Беше затворено. Да къде са ни книгите, дето ще ги сменим? А той защо повярва? Накъва този доктор Зорги. И аз сега май малко приличам на него. Но не мога да си вдигам едната вежда. Все и двете отиват нагоре. Хайде. Какво си се зализал такъв? Хайде, че Хер Петров дойде. О. Хайде. Бързо. Гутен так. Гутен, Юри. Часът е точно 5. Ес. Ис. Генау. Фюмф. О. Трябва да научиш най-важното. Man muss pünktlich sein. Pünktlich. Und jetzt? Da видим домашното. Откъде хората разбират кое да научат и кое да оставят? А пък този Гутен так си мисли, че като знае немски, знае всичко. Лошо. Много лошо. А сега да започнем диктовката. Готов ли си? Остави си топчето, бе. Тайфун! Тайфун! С
навън са го оперирали от апандисит супойка. А, вчера го видях. Честна дума, бе, майка му ми каза. Той мен май ще ми режат сливиците. Сливиците са нищо. А, нищо, ама ако искаш да знаеш, някой умират от тях. Може ли да играя? Може. Тук бе. Добре, де. Първи. Втори. Ей, какво правиш, бе? Дай си ми ги. Ако искам. Бе, ти си много важен, ама... Кротко, малкия. Ще играем на плочки. Колкото лучиш, вземаш си. Добре, де. Дай първо една стотинка. Добре, де. Дайте две стотинки. Чета с пари. Който иска да играе, който не, чупката. Ей, късо разбивач, какво правиш? Вземам си малко. За какво? За една игра. По-точно. Стопчета. Стопчета и с пари, така ли? Ами... Я не ме будалкай, с пари, с пари, нали? Та това е чискомар, чискомарка. Стига, стига ли? Сега ще ме прекъснеш, не? Слушай го. Забранявам всякакви такива игри. Така се свиква. И един ден няма да излизаш от кафенетата. Изплъзна ми се. Дай ми още една плочка. А, дума да не става. Такъв ли си, приятел, утре, ако искаш, ще ти дам 10 стотинки. На ти 5 плочки. Дай ми тази значка. А, не. Ако щеш. Добре, да, на. Скиф. И, гледайте! Откъде си ги взел толкова? На едно место има колкото щеш. Къде бе? Слушай, я ги остави ти и ми кажи на мен. Добре, само че си разбил отварка, защото са поставени на пода и трябва да ги къртим. Че тези плочки са държавни, бе. Как ще ги къртим? Стига, бе! А ти защо плащаш самооблагане? Скиф. И, акъла. Ега ти, откъде си я свил? Ами, баща ми нали работи в съда и един опасен късоразбивач му е дал. Хайде! И един по един. Защо са ти тези ножици? Ами нямаме отверк. Хайде. Ами ако почнат да стрелят? Кой ще стреля, бе? Я по-добре да попитаме този милиционер. Чичо, може ли с това момченце да си взе малко плочки ей там отсреща? Какви плочки? Ей, такива мънички. Може. Само внимавайте като пресичате. Какво четеш, а? Ами приказки. А капитан Немо какво стана с него? А, прочетох го. Ти май си прескачал. Не, бе. А, прескачал.
извинявайте, вашия син вкъщи ли си? Да, вкъщи е. Той никъде не е излизал. А, и той беше и показа една отверка, дето сте взели от съда. Каква отверка? Ми един опасен късоразбивач ви е дал. Късоразбивач? Един момент, сега ще го попитам, извинявайте се. Юли! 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 Отвори! Чуваш ли? Тука ли си? Юли! Къде е отверката? Коя отверка? На късоразбивача, коя? Значи аз съм отгледал един крадец и лъжец. Духай. Татко пък мисли крадец, като истинските, дето са в затвора. А и той е милиционер, като дойде утре в училище. Нищо не са му казали. Ще си правим пълен пас. Утре е неделя и милицията не работи. Сега може да пишете обвинението. Важното е да не ни виждат заедно и когато се срещаме по улицата, да се правим, че не се познаваме. Учителят казал веднага да се върнем в клас. И тримата. Аз всичко ще си призная. Той го знае по-добре от теб. Дай ми малко хляб. Сядай, нямам нужда от твоите услуги. А, Асен ми вдигна цял скандал по телефона. Че Юли бил хулиган, че подвеждал Христо по акъла си. Щял да поиска да преместят сина му в друг клас. Хо ми се пенява и той. Синът ми бил хулиган. А що не го попиташ, кой да справи едно време глигана в училището? Ама кой, Асен ли? Асен ми. Имаше един глиган. Препариран от учителя по естествена история. Mm-hmm. И той взе, че го разпря с нож. Разпря го, бе. Едва не го изключиха. Ми разправя той на мене. Разбрай от кого са били, бе. Mm-hmm. Хулиган. А ти, че си хулиган, хулиган си. И от утре, до края на учебната година, забранявам да играеш с Румени Христо. Ясно ли ти е? Изобщо никакво излизане. Види ли те, аз съм отайш от училище по улиците, прави му сметка. Няма се червя аз заради тебе. И няма да ти купя никаква топка. Той само това знае. Само чака да направя някоя беля и няма да ти купя топка. Thank you.
и сърца още не са изобретили. Има само животински. А, и мама са големи колкото къща. Стига, бе. И баща ми нали ми каза колко сърца оперирал и мозъци даже. Че баща ти нали не е хирург, бе? Хирург е и всичко. А моя баща вече 3 пъти ходи в Съветския съюз. Оттам донесе страшна прахосмукачка. Абе и моят ходи, когато си иска. На мене пък баща ми познава мистър Сенко. Знае му всички трикове. Той си му ги разправя. А пък Леля ще се жени за генерал. Маршал е повече. А пък баща ми има медал от маршал Толбухин. От кого? От маршал Толбухин. И я па той е. Баща му има медал от булевар Толбухин. Що се обадиш, като не знаеш? Що бе? Той няма баща. Как така няма? Така, той е умрял. Не мога да реша тая задача и това си е то. И все се чудя, кое е по-хубаво. Да си много умен или много як. В една шивашка кооперация ушили 100 ризи, с по 5 копчета на всяка риза. Колко копчета ще са необходими, ако на ризите копчетата са с едно по-малко? И гледай! Е, страшен е! Ама не е от истинско злато. Да, ама аз ще стана страшно як и ще получа златен медал на някоя олимпиада. И ехе, изобщо аз искам да стана много работи. Но за да станеш нещо голямо, се иска много учене и тренировка. А аз искам и сведнъж. Пък ние, нали не произвеждаме още космически кораби, кой ще вземе да ми обърне внимание и да каже заповядай да отидеш първи на Марс? Те там ще си наредят своите деца. ...354 копчета за 6 ризи. Рей, много копчета, много нещо. Гати ризите.
довиждане, другари учител. Довиждане. Тайфун! Не се блъски, нареди се на опашката. Аре, чупка да бе, метла пъти. Какво правите? Гледаме нудистите. И дай да видя. Чакай, мой човек, нареди се на опашката и си приготви 10 стотинки. 10 стотинки ли? Че ти да не искаш гратис, бе. Това е далекоглед, военна плячка. Нищо не се вижда, ама нищичко. Гледай без да приказваш, ма. Там няма никакви нудисти. Ти ни лъжеш. Крив ли съм аз, че времето е студено? Когато времето е студено, не излизат. Студено ли? Това нудистите са много стори. Аз да съм, ще ги арестувам всичките. Що не ходят голи в техните си държави и ми идват тук? Ами, щото им излиза по-евтино. И скиф. Ти пак си се къпал. Ела, кажи добър ден на гостите. Това ли е ваше, Юли? Mm-hmm. Добър ден. Добър ден. Браво, на тебе прилича. Здравей, юнак. Добър ден. Хич не обичам да ми говорят като на бебе. Лили! Лиленце! Ела, майче, да те запознаем с един кавалер. Добър ден. Добър ден. Опасно нещо са децата на тази възраст. Сега пък какво да й кажа? Ама че работа. А онези се седнали и се подхилкват като на театър. Хайде, иди да се преоблечеш.
какво искаш сега? Може ли да си толкова невъзпитан? Пак се държиш като хулиган. Няма да те взема на златни пясците и да знаеш. Ми къде ми е мурашката фанелка? Мръсна е, обличи си риза. А, риза, сега пък риза, не искам. А бой, искаш ли? Ваньо! Ела се оправи със сина си, прави ми разни капризи. Кво става? Иска си моряшката фанелка, тя заприличала на дрипа. Да си сложи бялата риза. Хората ще кажат, че нямаме дрехи на гърба си. Да, бялата риза, не искам. Ямах ни този пясък от врата си. Ела, стига гъщета и толкова. Ще изтине. Нищо му няма. Хайде, че оставя ми Георгиеви. Тия дългокости хич не ми харесват. И в главите ми приличат на цвекла. Да, а едно време хората как са ходили с такива коси, а? Ти, великият руски писател Нъва Гогол, виждал ли си го? Същински Битълс. Едно време всички мъже са носили дълги коси. Ако някой ходи постриган, се го мисли, че е болен от тиф. Сега тези с косите искат да се набиват в очите на другите. Ха, я пъто. Ами да, ти защо не си пъхнеш една халка в носа? По-удавна хората и така са ходили. Хората обичат да си приличат и ги хваща яд, когато някой се прави на различен. Мърлю си ти още, още не ги разбираш тия работи. Ти знаеш ли какво е демокрация? Всеки да прави каквото си иска. А когато му се месиш, това е диктатура. Да, диктатура. Ако всеки прави каквото си иска, какво ще излезе? Влизам в клас и викам на учителя по пеене. Здравей, бе, чукундур. Да, и той бе замомигнал, като ти зашива един шамар. И продължава да си пее след купойна чучулига. Там е работата, че нито той ще му каже чукундур, нито той ще ми цапне шамар. Хайде да се къпим. Добре. Хайде, бе. Абе, нещо не ми се къпи. Ама не дей, бе, не дей, бе, това пак. Ти къде? Там. Ама как сте почернял? Чудесно. Страшен тен. Ле-ле, пък и на вие ми говори. Ами почернях. Имаше много слънце. Ами с какво се мажете? Аз имам европейска нивея. А, с нищо. То постепенно. Ама ти си много бяла и ако не се пазиш, ще се улющиш като печена чушка. Чакайте да ви разкажа поне един виз, бе. Знаете ли за рицаря и за коня? Да. Рицаря се качва на коня си. Рицаря се качва на коня си и среща една... Чуят децата. И среща една дама. По-тихо, да. Тия вицове ги знам. Щом пред тях се шутка, значи са тъпи. Кажат няколко от тези думи и започват да се хилят. И май тях много повече ги е срам и за да не го покажат, квичат от смях. Какво четеш? Апокрифна. Криминале? Не, вече не ги чета. Ами, каква е тогава? Това е Вечният Амбър. Чел ли си? Не, не съм. А за какво се разказва? За една опасна мадама. Е, за жена. Не обичам да си говоря за жени. А какво прави тя? Шпионка ли е? Ами, била е куртизанка. Играла си я с мъжете както си иска. Куртизанка ли? Тази дума ми се вижда малко мръсна. Ама щом тя казва, то е спокойно.
Ясно. А защо си играла с мъжете? Ами защото ѝ е правила удоволствие. Ох, ама че тъпалилка. А крепостта на мъртвите чела ли си? Не се интересувам от такива истории. Ами, брати Карамазови от Достоевски, чела ли си? Попадала ми, но не съм ми прочела. Той аз не съм я чел. Къде ти? Но татко все я четеше и много говореше за нея. Хубава ли? Хубава. Философска. Психоанализи е разни. Какво? Какви анализи? Това са сложни работи. Не са още за тебе. Извинявай, не исках да те обидя. Но аз чета все такива книги, дето не са за деца. И Гьоте съм чел, и Фауст съм чел. Къде отиваш? Остави ме, нервирана съм. И да ти е ясно, аз съвсем не съм дете. Ако искаш да знаеш, момичетата се развиват много по-рано от момчетата. Разбрай? Опасно човече. И се прави съвсем на голяма. Пък аз ако искам такъв бой, мога да я хвърля. Знаеш ли, че нямам други гащи, бе? Сега жената на баща ми ще ме направи на нищо. Мила в наша палатка, майка ще ги зашие. Глупав слон, да се страхува от жената на баща си. Еми, мащи, какво да прави човекът? Какво да прави ли? Да бях на него. На татко щях да се оплаквам от нея, а на нея щях да се оплаквам от татко. Те щяха да си карат през цялото време, пък аз щях да си гледам кеф. Много разбираш ти тези работи. Аз съм при мама, ама само да рече да се жени, ще ми види подметките. Че къде ще отидеш? Ще те осъдят и пак ще те върнат. Пак ще се махна. Изчезвам и чао. Изчезвам, глупачка. Че по-добре майка ти се ожени, отколкото... Какво бе? Кажи де. Отколкото си има любовници. Глупак. Ти си бил глупав като чехал, бе. То само женените си имат любовници. Ти изгорят раменете, сутрин слънцето е най-опасно. Няма, аз съм се намазал. А сега господата ще спят до 10. Ще пукна от скука. Искаш ли да те заведе на моя плаж? Там никой не ходи и е много хубаво. Далеч ли е? Ей, там зад скалите. Добре. Все тука си идвам. Няма никой, щото ги е страх да не си набудат краката. Пък аз като плувам и излизаме между онези скали. Ти знаеш ли да плуваш? Знам. Ами ти? Малко. Хайде да си изкъпем, искаш ли? Не си взех бански. Аз ще ти дам моите гащета. Отдолу си имам плувки. Не е достатъчно. Thank you.
Виж какво намерих. О, чудне. Намери ми и на мен. А, такива големи много трудно се намират. Може цяла година да търсиш и пак да не намериш. На, вземи я подарък. Ти си много мил. Ми на мене, за какво ми? Тук наистина никой не идва. Нали ти казах? Само малко ми е скучно. На мен никак не ми е скучно. Тук можеш да си представиш на различни работи. А веднъж дойдоха едно момче и едно момиче. И мисля, че са съвсем сами. И после? Нищо. Как така нищо? Ами те почнаха се целуват. Пък аз да ги замерам с морски краставици. Добре, че не те е спипал он си. Ще ме спипам на друг път. Тези любовчиите са големи шубели. Много знаеш ти. Хайде, трябва да си ходим. Не ти ли е интересно тук? Късно е. А, ето ги бе. Къде бяхте? Изкарахте ни акъла. Юли, къде ходите? Може ли цял час ви чакаме? Какви са тия работи? Къде ходите? То си е наша работа. Бяхме на разходка. Чуролика ли си край морето? О, я влизай навътре. Хайде. Само да не започнат нещо да подозират. О, да не ви претовариме колата. От рибата пълнее ли си? Не знам, но понеже съдържа фосфор, се поумнява. А, тогава да едем само риба. Защо трябва да си губим очарованието? Вие искате ли? Не, мерси. Аз искам. Моля те, Юри, не се дръж като гамен. Вие знаете ли каква е разликата между лъва и кучето? Не, каква е? Разликата е тази, че можеш да кажеш I love you, но не можеш да кажеш I куче you. Чудене, чудене. Ама, че тъпа работа. Времето ще бъде чудесно, ще видиш. Възможно. Може да излязат и делфини, още не съм видял. Едва ли. Те вече си ги избили, защото дробът им е голям деликатес. Глупости. Вие защо не танцувате? Няма с кого. Ами ето с него. Ох, моля ви се, с хлапета не танцува. Пръдло. Да, лека нощ. Лека нощ. Ама Георгиева е една снопка. Ужасно нещо. Чулия какви ги приказваш? За фараоните и саркофазите. Сякаш цял живот само с фараони се е разправила. Чулия? Чух. На тебе май доста ти допада. Глупости. Впрочем, симпатична ми какво. Да. По цял час се прави пред огледалото, преди да излезе. Ама и онова малкото си го кори също като не. Стигаш да го събудиш. Нашия Юлия е много смешен. Вече започна да се усеща, не? Стига. Ти никак не наблюдаваш сина си. Не те е грижа. Моля ти се, сега съвсем не е време за такива разговори. Изобщо не мога да разбера как точно когато адски ми се спи устата ти се отприщват. Защото когато си в компания с чужди жени, от теб човек не може да вземе думата. Дрън-дрън. Когато започнат така да си говорят, знам, че ще се скарат и не мога да ги търпя. Става ми мъчно и за двамата.
пък на сутринта ще започнат да се глезят. Муцинко, пуцинко, искаш ли кафенце? Хайде, ставай. Ще отидем да поплуваме двамата, искаш ли? Толкова рано. Сега е чудесно. Айде. Само ти го да не събудиш майка си. Искаш ли да те заведа на моя плаж? Добре. Къде ходите, бе? Плувахме. Боже, ще ме уморите да знаете. Дръж това. Ами те, Георгиеви си заминаха. Чакаха, чакаха и си отидаха. Добърен път.